ще направим един туториал как да пратите ваш приятел. За целта трябва да си направите един текстов документ на десктопа и да напишете ето тази команда тук. Това тук е текста, който ще изкочи след като отворите нещото, което ще сейвнете след малко, ще покажа как. Ето това тук ви е текста, заедно с това. Променяте ги тези две неща, на какъв текст искате и го спамите колкото, нали, колкото пъти вие си искате. И след като го наспамите, съкате File Save Us и пишете примерно hackzariotpoint.vbs и цъкате Save и ето го нали, това, което сте сейвнали и ето какво излиза, когато вашия приятел или вие, ако искате да тествате, го отворите. Колкото пъти сте го наспамили, толкова пъти ще ви скочи. Така, надявам се пранкът да ви е харесал, съжалявам, че беше твърде кратък клипа и чао!